Ами, слаб матч за нас, което си говорим, въпреки че така първото и второто по време, в началните минути започнахме добре. Имаше доста брак в нашите действия. Така, тактическа дисциплина също в определени моменти на матча ни се губеше. Но дори след като отбелязахме гола, така имахме едно-две чисти положения, в които можеше да удвоиме нашата предина, но така неувереността и завършващия удар не попреча да се случи. Допуснахме после, така мога да кажа, верижна грешка в целия отбор за изравнителния гол на гостите. И след това вече наистина не можахме да намерим себе си до края на матча, въпреки че упражнихме някакъв така натиск в противниковата половина, но така нямахме идеи и прибързахме в решенията при вратата на гостите. Крайна сметка матчът е завършил наравно, което нас абсолютно не устройва и ние загубихме поредни точки, които трябва да компенсираме следващите матчове. Тарик, казахте слаб матч и каза втори пореден слаб матч. Защо така се получава? Ами вижте, не искам да се оправдавам с контузени и наказани създатели, но наистина ротациите в тези два матча бяха принудителни поради простата причина, че и в първи и във втория матч имахме наказани и контузени футболисти. И това така повлия да прекориме състава в оптималния за нас вариант, който мислим, че за момента е най-добър. И може би така не можахме да намерим себе си и стила, който искаме да налагаме. С трайно владение на топката, с контролиране на матча, с самочувствие и увереност, както казах. Така че това също е една от причините да може би да изглеждаме по този начин. Изпускали ли сте от контрол това второ? Ами то си зависи от нас, тъй иначе, ако продължаваме по този начин, сигурно ще бъде застрашено. Ако спечелиме максимален брой точки в следващите мачове, не изглежда толкова, как да кажа, не изглежда толкова застрашено. Господин Козаков, капитан Веселин Минев заяви, че левскарският дух в съблекалнията почти се изгубил. Защо се получава това при положение, че начало на отбора е един от най-сърцатите футболисти в близкото минало? Ами, и вие забелязвате ли такова нещо? Естествено, че аз нося отговорността и това също е и моя задача. Моя задача е, освен да тренирам и да давам тактически указания на отбора и да сплотявам колектива и да ги накарам да играят като едно цяло. Има, може би, такава несигурност, най-вече от неуспешните резултати. Би трябвало да изглеждаме наистина по друг начин и каквито и грешки да допускаме, да се бориме до края, защото публиката на Левски това го оценява и би простила всичко, когато ние сме непримирими и въпреки всичко се бориме до края. Вие чувствате ли се сигурен в Левски в момента и влияе ли всичко, което се случи в последните дни на футболистите, на вас? Абсолютно не е ясно тялото това, което се случва в Левски. Отново Левски няма собственик, не се знае какво ще е бъдещето. Как се отразява всичко това на това, което се случва на тега? Аз не мисля, че който да е бил тренирал през годините е чувствал някаква сигурност, поради простата причина, че всеки тренер зависи от резултатите. Аз също съм в това число. Така че мен ми е ясно и пак ще повторя, че си поемам отговорността, ако продължиме с слабите резултати, в което така искрено се надявам и вярвам, че ще променим в следващата седмица. Естествено, че няма място за отстъпление и аз ще излез с гордо вдигната глава и ще си поемам отговорността, както казах. За несигурността мисля, че имаме перфектните условия за работа, както аз и тренерския щаб, така и футболистите, така че сигурно на някои му минават някакви мисли през главата, но ние не сме лишени от нищо да работиме добре и да се представяме добре на терена.
със сигурност може да е повлияло на някое нещо, но в крайна сметка тези футболисти са доказали, че имат класа, доказали са, че могат да играят като отбор и от тях се иска единствено да печелят. Канал 3. Притеснява ли ви, аз кажа, липсата на чисти положения в последните два мача? Левски се дава се по-трудно. Чисти положения. Ами да, може би прекалено много искаме по по-труден начин да създадем тези положения. Така прекалено много, пак ще повторя, имаме една неувереност и не отиграваме ситуациите пред противника от врата самочувствие. И оттам с много полуположение в тези два мача, ние наистина не можем да направим така няколко чисти положения, от които да се възползваме поне от едно. Днеска го направихме, но пак ще повторя, че имаше положение след първия гол, в които наистина можеше да решим мача и да си говорим сега по друг начин.